Виж, никак не ми е приятно да вземам бомбон от малко дете, но наближава денят, когато ти ще си се издължил. Още един удар и край. Още един удар и сме квит. Как звучи? О, мислех да изчакам да си уредим сметките, но за деца. Сега ми дай телефона. Ще ми трябваш зад волана много скоро. Насреща съм.